Здравейте, приятели! Аз съм Боло Петров и тъй като наближава коледа, реших да направя нещо като виш а т.е. какво искам за коледа. Така че, нека да започваме с а, самото видео. Ами, хора! всъщност нямам точен а, лист с желания. Просто съм казал няколко варианта на майка ми и баща ми, на какво бих се зарадвал, ако ми вземат. А, и сега просто ще ви казва с малко повече детайли, какви са тези три варианта и защо искам тях. Така че, нека да започваме. Първото нещо е апгрейд на компютъра плюс а, Razer Ornata. А, това е нали, а, да сложа SSD, 120 ГБ SSD на Samsung, плюс а, нов хладител на компютъра ми на DeepCool, едно водно охлаждане. Е, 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 няма да, няма да бъде никак за да сложа, плюс също така обмислях да сложа още един 8 гигабайтов стик рам и плюс Razer Ornata, това е една клавиатура на Razer ме-механична, тъй като аз не харесвам много механичните клавиатури, просто не са ми на сърце и за това така реших да направя да, направи, да че поръчам това да ми е едното, но мисля, че е най-трудно изпълнимото защото е свързано с най-много занимавки. Така че, нека да преминаваме към второто ми желание. А то е именно PlayStation 4 с играта GTI 5. А, това според мен е най-лесно изпълнимото. Доста лесно да си поръчам от озон, просто един PlayStation 4 и GTI 5 и готово. Готино е, защото ще мога да използвам PlayStation 4. И да стримвам от него, а моя стар PlayStation 3 да дам на сестра ми, която иска да играе игри на него и да гледа филми. Така че, мисля, че е добра идея да си взема PlayStation 4. И третият вариант а, е да ми взедат нов монитор. А, какво имам предвид под нов монитор? Естествено, 144 Hz в монитор на а, AOC си бях харесал или на... Не, на Acer беше, на Acer а за към 600, да мисля, че беше. Да, нещо такова. А, наистина да много готин и толкова, и плюс това, че е извит с една милисекундна реакция, с чрез 4 Hz 1920 на 1080p, а този, който ползвам в момента, да ми стане като втори монитор. А, това ми беше едната идея. А, мисля, че тя пък е най-тъпата според майка ми и баща ми, така че най-вероятно ще ми взе от PlayStation 4 за тази коледа. Поне така предполагам. Също така, а, в а, желанията ми и а, ми е и Canon G7X, това е една уникална камера. А, заправена на влогове, и също заправена и за правене такива клипове също става, абе тя става за всичко, просто. В мисъл, тя е камера, която. Може да използвате за всичко, но майка ми баща ми казаха: ти имаш телефон, който снима добре, тогава за какво ти е камера? И аз до някъде се съгласих с тях. Така че, се надявам на този клип да ви е харесал и да сте ударили лайк бутона, пак снимам между другото в тази стая. Знам, че ви е доста приятна на вас. Така че може да имате по един лайк за това. Аз бях Благо Петров, това бяхте вие. Tchau!